Лице в лице продължава с Ахмед Башев, който е избран за депутат от ДПС. Имахте днес заседание, нали така? Да. На което вече изтече и новината, че вашия лидер Лютви Местан е казал, че ще предложи господин Бисеров за заместник-председател на Народното събрание. Но по-важното, което е казал, е, че ще подкрепите Михаил Миков, ако бъде официално представен утре като кандидат за председател на Народното събрание. Тъй ли е? Да, това е вярно. Действително, парламентарната група на ДПС и ДПС като политическа партия ще подкрепи кандидатурата на Михаил Миков, ако той бъде номиниран от Българската социалистическа партия, и ще предложим от ДПС за заместник-председател господин Христо Бисеров, досегашния заместник-председател на 41-то Народно събрание. И друго какво решихте на... За Орешарски какво решихте? Първата задача на парламента е да избере своя председател, заместник-председатели, да се структурира самия парламент, да се подготвят промени в неговия правилник. Чак тогава може да се мисли за правителство, защото няколко дена след като бъде избран председателя евентуално на Народното събрание, ще бъде връчен и мандата на първата политическа партия от президента на Република България, която трябва да опита да състави правителство. Това е ГЕРБ, разбира се. Ние няма да подкрепим правителство на ГЕРБ, парламентарно. При никакви обстоятелства. Дори чудесно правителство да направи. Да, защото българският народ на 12 май каза категорично, че не искат това управление да продължава да управлява България. Как каза категорично, като ГЕРБ спечели избори? Да, ще ви кажа как. ГЕРБ преди 4 години се яви като алтернатива на тройната коалиция. Тогава хората казаха не на тройната коалиция, да на правителството на Бойко Борисов. Той е месията, който ще реши проблемите на държавата. Сега обаче ГЕРБ се изправи срещу хората, които гласуваха за двете партии от тройната коалиция, БСП и ДПС. ГЕРБ получи 97 мандата, а тези партии, които участваха в тройната коалиция, БСП и ДПС, получиха 120. Вие като една партия ли си изживявате? Не като една партия. Разбира се, че не като една партия. Но какво си броите общо? Ама нали ГЕРБ дойде като алтернатива точно на тройната коалиция? Сега колко има ГЕРБ, колко има тройната коалиция? Добре, няма ли да ви е трудно съжителството и с Атака, защото само БСП и ДПС няма да са достатъчни 120 депутати, за да подкрепяте политиката на едно правителство, а ще ви трябва поне още 4-5, да не кажа повече хора. И компромисите с Атака са неминуеми при взимането на съответните законодателни решения, имам предвид. Не говоря за коалиция. Първо искам да ви кажа, че анонса на вашето предаване много ми хареса. Той е списано уравнение с 3 неизвестни. Тъй като моята специалност е математиката, искате ли да ви кажа 2 изречения в тази връзка за уравненията? Преди 4 години българският народ даде на ГЕРБ да реши едно уравнение с едно неизвестно, което се решава в 2-ти клас, 3-ти клас, 4-ти клас. Очевидно, ГЕРБ не можаха да решат това уравнение елементарно. Много по-трудно се решават уравненията с 2, а да не говоря с 3 неизвестни. Това е изключително трудно и то е непосилно за хората, освен за тези, които се занимават пряко с математика. Там има повече възможности, защото ако продължите така Хикс плюс Y равно на Z, това какво уравнение е? Не е Хикс плюс Y равно на Z. Действително това уравнение с 3 неизвестни и това е уравнение с 3 неизвестни. По-скоро тук вече има нещо друго, което трябва да даде отговор на това уравнение с 3 неизвестни. Това са няколко неща всъщност. Кажете ги. Първо, държавническото мислене. Моето мото е и на моята политическа партия, сега в 42-то Народно събрание, на който му се работи да остане българският парламент. На който не му се работи квесторите да отворят широко вратите на Народното събрание. За изход. Защото... Какво имате предвид? Нещо конкретно имате предвид? Имам предвид това, че трябва работи. Всички, които са влезнали в българския парламент, да проявят държавническо мислене, да подкрепят едно експертно програмно правителство, което, както казва и нашия лидер господин Местан, не е изключено след време да се нарече спасително за България. Сега е момента обстановката в нашата държава да се успокои, хората да повярват, че всички политически сили са направили своите изводи от досегашните управления, са си извадили сериозни поуки от грешките, които са допускали, и да се даде глътка въздух на този народ, който се умори от избори, умори се от лъжливи политики, и е дошло време днес
да се сложи край на това нещо. Вие това сега на кого го казвате? На ГЕРБ ли го казвате или на зрителите на BTV? Разбира се, че на ГЕРБ го казвате. Аз мисля, че и на обществото го казвате. Обаче част от обществото, нали знаете какво може да си помисли? Как ще му успокоим едно правителство, като една партия печели изборите, втората поред предлага премиер, а с помощта на третата и четвъртата се съставя това правителство. Разбирате ли, че този риск ще съществува през цялото време? Казвам го нарочно оголемено негативно. ГЕРБ изпадна в изолация, както вътрешна, така и международна. Сигурно сте чули днес какво казва един френски социолог. Това е абсолютно нелогично. Това е невиждано в европейската история. Политическата партия, която спечели изборите, иска касира на изборите. Просто тази партия изпадна в изолация и няма кой да приеме ГЕРБ. Нито в държавата ни, нито в Европа, още повече в Америка. Тоест, тя трябва да разбере, че с такива хитри трикове да се касират избори, да се оспорват разни решения, да се бяга от отговорност, няма да им мине номера. Затова, пак казвам, хората казаха да управляват тези, които загубиха предишните избори. Сега това е на ход. А ще ви тежи ли това, че ще ви наричат тройна коалиция? Новата тройна коалиция? Не, никакъв случай. Значи първо искам да кажа, че ние коалиция с Атака не правим. Ние ще подкрепим едно програмно експертно правителство на господин Пламен Орешарски. Не става дума въобще. Не, в никакъв случай. Това се нарича програмно. Прокрадват се идеи, че ще има вътре някои политически. Нека да видим. Това предстои да се види, но в никакъв случай не става въпрос за коалиция с Атака. Няма как да има коалиция между ДПС и Атака. Това е невъзможно. Ами ако подкрепяте един и същи кабинет... Това не означава, че сме в коалиция. В никакъв случай. Ние приемете думата коалиция като метафора на това, което ще се случва и което вероятно ще се изговаря все повече. Нали се сещате, че това ще се говори непрекъснато? Коалиция българските избиратели не я ползват с добри чувства. Затова никой не говори за коалиционно правителство, коалиционно управление. Говори се за програмно експертно правителство, да се види програмата на това правителство, за колко време, какво ще постигне, ще увеличи ли доходите на хората, ще увеличи ли пенсиите на пенсионерите, ще увеличи ли майчествата на майките, ще намали ли и ще задържи ли цената на тока, онова, за което хората протестираха. А те ще предлагате ли, как да кажа, специалисти за това програмно правителство? Ние не предлагаме нищо. Ние искаме да чуеме програмата и идеите на господин Орешарски. Добре, но той ако ви покани, ако каже на ДПС, дайте ми един или двама специалисти за моето програмно правителство. Това е работа на лидера на ДПС, на господин Местан, който ще се произнесе по евентуално такова някакво предложение, но пак казвам, ние искаме да подкрепиме и нямаме идея никаква и намерения да се предлагат някакви политически фигури или да се делят квотно министерските кресла. Става дума за господин Пламен Орешарски, на който ние имаме доверие като добър специалист, икономист, доказал себе си, който не е политическа фигура, той да предложи програмата, да предложи екипа, да видим до кога какво може да направи това правителство и тогава ние ще му дадем нашата подкрепа. Тук въобще не говорим за мнението на Атака или за тяхни някакви претенции, ако въобще имат такива. Ние говорим чисто прагматично, за да се опитаме да помогнем на хората в тази държава. А мнението на ГЕРБ, какво очаквате от ГЕРБ? Каква опозиция ще бъде според вас ГЕРБ с днешна дата преди утрешното първо заседание? Ще бъде агресивна и непоколебима или по-скоро конструктивна опозиция? ГЕРБ доказаха в управлението си, че са изключително агресивна партия, изключително ползват методи от времето на тоталитарни режим, авторитарно управление с страх, с натиск, с гонене на държавни служители, с впрягането на държавните служители в тяхната машина на изборите. Това е недопустимо. Те нарушиха демократичния процес в България. Така че аз очаквам в знак на несъгласие с това, което ще се случи в българския парламент, да продължат с тази агресия. Дано да не съм прав, защото няма полза никой от такава агресия, но познавайки част от хората там, смятам, че те поне в първите месеци ще се опитат да бъдат изключително агресивни и неконструктивни. Обаче, извинявай, Митко, в личен план, например, вие изпитахте агресивността на държавната машина по времето на тройната коалиция, нали така? Когато ви влачеха, привикваха в ДАНС, упрекваха ви в радикален ислям, по времето на ГЕРБ имаше ли нещо срещу вас? Не, по времето на ГЕРБ лично срещу мен такива действия не е имало. Но имаше друго нещо, което според мен беше още по-страшно. Защото по времето на тройната коалиция аз получих лични извинения от името на държавата от нейния мандатоносител, от господин Ахмед Доган. А по времето на ГЕРБ, от първия момент, в който спечелиха изборите, до последния,
срещу мен не спряха проверките, натиска, привикването, обясненията, нито за миг. Тоест, психологическият тормоз е по-страшен от този, който ще се случи за една вечер или за един ден. Той е по-тежък и в личен план, и в обществото, което те подкрепя. Срещу вас ли тази политика бе водена или имате други примери на ваши колеги? В никакъв случай. Изключително много бяха подложени на такива действия кметовете на общини от различни политически партии в Република България. Аз, понеже бях една година и заместник председател на управителния съвет на Националното сдружение на общините в Република България, видях и чух изключително много колеги, към които са се отнасяли по същия начин. Трябва да, както казват хората, да им вървиш по свирката, за да те оставят на спокойствие да работиш. А това не беше възможно. Какво са искали от вас, ГЕРБ? А поставиха ли някакви условия, които ако вие изпълните, те ще спрат репресиите срещу? Не, чак до там при мен нямаше как да стигнат. Защото аз не допускам такива неща да се случват около мен. По-скоро понасям тежестите и ударите на държавната машина, колкото да се съобразявам с тях, но съм свидетел на предложения за работа на големи обекти, на големи проекти за милиони левове от техни фирми. Ако това не се случи, влачат се проектите по 3, по 4 години, просто не стартират за един мандат, независимо, че са спечелени от общината, затова, защото не може да спечели определена фирма. Как живеят хората днес? Вие идвате от провинцията, бяхте кмет. Обаче, забравете, че сте партиец. Да, хората живеят много трудно. Много по-зле ли отпреди? Много по-зле. Изключително много по-зле. Защо? Какво се случи? Те показаха на протестите в цяла България какво всъщност се случва. Нито един лев увеличение на заплатите, нито един лев пенсии, нито един лев на майките, увеличени цени на почти всички продукти и хранителни продукти, най-скъпите лекарства купуваме в Европа. Ние отиваме в съседна Гърция, тъй като сме много близко да си пазаруваме оттам лекарства. Колко по-евтини са там? Доста по-евтини, пъти по-евтини. В пъти? Да, в пъти по-евтини. Понеже при нас границата на 15 км и от срещния град до границата, ние отиваме там да пазаруваме. Какво друго пазарувате от Гърция, освен лекарства? Може би... Зехтин сигурно. Да, зехтин със сигурност и маслини. Да. Но това е факт. И най-вече цените на тока, които всъщност Ама от Гърция не може да купите ток. Няма как да се купи от Гърция ток. Но... Да ви попитам и нещо конкретно срещу вас, защото това е въпрос, който всички си задават. Вие бягате ли в парламента, за да придобиете имунитет срещу разследването за радикален ислям срещу вас? Не. Този процес отдавна е приключил за мен. Тоест прокуратурата още тогава се произнесе с постановление, че такова чудо, като радикален ислям, още повече. Дали видяхте, че има такива спекулации и ние сме длъжни да ви зададем този въпрос? Това отдавна е приключило. Аз помислих, че ще ме питате дали не бягам от кметската работа или от някаква друга отговорност. Радикален ислям просто трябва да го забравим като тема. Той беше тема на един... Това беше тема на други хора, които изпаднаха от политиката категорично, да не ми споменаваме имената. Вие ги знаете много добре. По-скоро аз не бягам от нищо. Аз идвам в българския парламент, тъй като 14 години бях успешен кмет на една община. Хората ме избираха винаги. Дори смятам, че хората с болка гласуваха сега да отида в българския парламент, защото иска да остана кмет на тази община. Но умората в един кмет, който е изкарал 4 мандата, е много голяма. Особено ако той си е вършил с желание и отговорно работата, за която е бил избиран. Има ли опасност за етническия мир в България? Периодично и покрай покушението над Ахмед Доган, и покрай това, че сега се говори, че ДПС купува гласове, знаете за тези последни обвинения, се създава една такава атмосфера. Главно също Йордан Цонев, които от миналия петък бяха обвинени. Бих коментирал тези неща, защото не ги знам. Честно ви казвам, но по-скоро аз с очите си видях как председателка на комисия от ГЕРБ правеше индианска нишка. Това го видях в ромската махала в Гърмен. Това го видях с очите си просто. По двойки, с по 2 бюлетинки, влизаха и излизаха, един ги пускаше, друг ги поемаше. Това съм го видял с очите си. Сигнализирахте ли? Не съм сигнализирал. Беше в края на изборния ден. Аз знаех какво ще се случи. Вие си печелихте. 250. Това не е малко. Не е малко, разбира се, но това според мен не играе никаква роля. Финален въпрос, според вас, ако приемем, че Орешарски представи добър кабинет, вие така го подкрепите, колко време може да управлява? Вярвате ли, че може да има 4 годишен мандат? Ама бъдете искрени. Вижте, аз ще повярвам, ако първо видиме програмата, второ тя се изпълнява по дати
срокове и като ангажименти, ще повярвам, че този кабинет може да изкара цял мандат, а и защо не да бъде модел за по-нататъчно управление на държавата. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и аз. Благодаря и аз.